Интернет е социална среда, в която, за да бъдат в безопасност, децата трябва да имат изградени умения за общуване и заборавяне с тонове информация. Да, но как? Първа стъпка е да знаем какво прави детето ни в интернет. Да отделяме време, за да сърфираме заедно или да играем с него. Дори е достатъчно, ако то само ни показва или разказва. Така ще сме по-осведомени и ще изградим по-голяма близост и доверие с детето си и във виртуалния свят. Втора стъпка е детето да разбира, че зад снимката на компютърния персонаж, участващ в играта или в чата, стои истински жив човек. Едни от основните причини за насилствено поведение към другите или към себе си са тежките емоционални преживявания, ниско самочувствие, свръхчувствителност или просто липса на опит. Детето има нужда да разговаря за чувствата и преживяванията си. Трета стъпка е да покажем на детето разликите в онлайн и офлайн общуването. Онлайн – винаги говорим на много хора. Офлайн – говорим с един човек и има дискретност. Онлайн – всичко споделено може лесно да се разпространи, дори само със снимка. Офлайн – по-трудно може да се разпространи това, което сме споделили. Онлайн – споделянето може да обиколи мрежата бързо и да стигне до хиляди познати и непознати. Офлайн. Ако покажем на някой нещо, можем да го скрием после и никой друг да не разбере. Онлайн. Ако обидим някой, много повече свидетели ще видят и извинението ще е по-трудно. Офлайн. Извън мрежата можем бързо да поправим грешката си и за секунди да се извиним. Онлайн. Когато пишем, смисълът не винаги е ясен и може да се тълкува различно. Офлайн. Когато сме лице в лице, може бързо да се изясним. По-трудно е да променим мнението си онлайн. По-лесно и безболезнено е да се съгласим дори при спор и да променим мнението си. Всяка снимка и реплика онлайн може лесно да бъде извадена от контекста. В общуването лице в лице можем по-бързо и лесно да се защитим и да обясним какво сме имали предвид. Четвърта стъпка е да установим дали детето ни се вписва добре в средата си, дали се приобщава успешно и участва в дейностите на съучениците или на децата от блока. Голяма част от проблемите при децата възникват именно вследствие на проблеми в отношенията с приятели или съученици. Да си родител на дигитални деца е предизвикателство, но е наша отговорност да ги подготвим.